Давай, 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 гледай, той ни чува. Дай да го снимам близо. Брако! Младоженец! Кой го направи ти от вас? Ти или ти? Не съм аз, той. Кой го направи? Не съм аз, той. Кой го направи? Кой закачи на този шета? Кой му закачи? Всички ли бяхте? Той глух не чува. След ме колак чалаш на я. Ай, кажи край на клип. Попе, ти ли беше? Края на клипа, Попа не си признава. Само той пи коля, мана. Аз кола не пия кутия.